You and my present. Здравей YouTube, аз съм Alex 12 и с мен е Клоув. Ще играем в Nexus Craft, моя сервер, на Paintball. И сега започваме. Трябва да си хелнем и да се напълна кръв всичко. Да. И аз се чуя кое тук ми изписва нещо. Готово, аз вече съм вътре. Ай, ти си вътре, добре. Готово. В момента си пейнтбол, моби чакай. За сега сме около... колко сме? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7. 8. Вече. Добре, дано да играме в тази снежната писта. Много е кефи как се я направя. Трябва да ги клирам, защото има тайта ми, не знам как. Ми напиши клиарал. Не, защото ще ги клирам и от другите светове. Аре, още 8 секунди и почваме. Ето тук пише колко време става. Отворил ли си SMS системата? Още не е готова. Сега нека играем. 4, 3. Аре, борим, ама ако съм от противни отбори, пак трябва. Абе, карай. Голем пръст. Тия как имат топки, не разбирам, като са извън игра. Колко сме? Поне не Добре, са? Аз съм от сините. Ето тук пише колко секунди остава. Почнем. 3, 2, 1. Аз съм ред. Почваме. Конкуренция. Чакай да направя дей, че е така гадно. Знаеш ли какво ми е таковата? Какъв ми е на мен плюса? What? Че имам рейс минимап и ви виждам къде се намирате. Това... Това малко обезмисля играта, но тупо е. Се това. Ето не е само на пейнтбола ти помага и на някои минигеймове, иначе... Не, в Survival също много помага. Защото виждаш къде са ти хората. Ела тук, кочка! Дали има някой опасен тип покрай тебе? Гледай, тук се надвеси от тук. Гледай, Аз кемпвам в лагера и няма да изляза. Не ще изляза. Атака! Оле, някой тук ме обстрелва. Уи! Так, ей, гледай. Да. Хе. Уи! Гълто. В играта продължава 500 секунди. Започвате с 500 топки. Не, с колко почва? Абе, седно. Там 8 стака. Да, добре. Може ли сега да те попита за кой се сложи от тази какви сте огнени топки, бе, брат? Това е PvP Shop, печелиш пари на пейнтбола. Като убиваш хора или като печелиш мачове. И можеш да купуваш оръжие, ето аз ще си купя едно да покажа. Аз дори не знам къде е шопа, да я не знае. Какво ще купя? Pump Gun 11. Ето го, брадва. Добре, и как се купува? PvP Shop и там ти се изписва кое колко е и трябва да имаш пари, обаче имаш пари на пейнтбола, специално пари. Шоп имам 200 лева. Не ми се взимам тук. Гледай, тук направо си чува къде се намирам, брат. Гледай тук. Обаче като умрете си губите оръжието, което купите. Пах ти топките, това, брат. Няма как да не те ударя, бе. Некви по 300 топки наведнъж такова. Гледай, пак ти. Добре, аз ще купа нещо. А то как се купува? Имам пред... PvP Shop и там се пише кое колко струва и такива глупости. Да. Аре, бе. Толкова топки че лаги направо. Да. Мен аз поне стоя от тафъка от шопа и всеки ме такова, и всеки ме кила и сега излезе. Колко хора останаха. На таба виждате червените са от пейнтбол, червените, сините са от синия отбор. Ако искате да влезете в сервера, долу ще има IP на клипа в описанието. Атака! Не, аз ще отида направо така да такова. Ще да по-яко сме от един отбор. Ще има Cover Me. Играл ли си Call of Duty? Да.
Евенти в сервера се правят почти всяка вечер в 7 часа. Има Creative World, Skyblock, има Mini Games World и още какво имаше? PvP, което е Survival. Да, което е Survival World, да. Или като ми зададат въпросите къде е Survival World. Освен, че има PvP. Що съм 437 лева? Останаха двама сини, ще спечелим, няма начин. Да, и ти защо видиш от червените? Аз си влизам произволно, защото може да си избираш отбор, може и произволно. Трябваше да си изберем отбор. Ами аре да съм от сините. Хайде, умри. Не. Отепаха ли те? Да, ама не, още имам още едно респаунване. Не бе, още две бе. Не, още едно имам. Вече умря. Вече спечелихме. Килс 96, по-малко. Спечелихме. Аз сега се джоним в един тип. То как беше пъба ред? Пъба, аз съм ред. Добре, ще се прижавам. Сега ще бъдем 11 човека. 10. Добре. Аре, аз вече съм ред. Искам на ледената карта, тя е най-яка. И аз там. Но най-много ме кефи. Между другото, кой ти ли си правил PvP-то? Пъба спауновете? Да, всичко съм го правил, освен за маповете на Paintball, един приятел ми помогна. Мобет в сервера. Да, се ти. Ама само за два мапа ми помогна. Той с където е с Питзола, не си ли го закопирал от Survival? Не. Това е от един беше направил в Creative World на някакъв мап. И бях го копирал и го сложих, защото ме кефи. Там ще Team Fortress 2, тук ще Survival Games, Hunger Games. Тук има един Николчо, където иска се телепортира до мен, Не дей, защото тук си на Paintball. Да. Те явно така лесват, като си на Paintball и пишат тъпа до някой друг. Не, той има по-балив команда. Да, ама сигурно им дава да се телепортира докато са в матч. Не ти дава май. Отдясно тук се виждат топ килс, това е в PvP World, да? Ледения мап сме, yes. На мен още не ми е да. Уи! 4 сини само. Тут така не е интересно. 3, 2, 1. Хайде. 3. Почваме. Не. Прец. Алекс? Да. Нещо май те е фанал мозъчната травма. Не, все още имам време. Да, ко прави сега това пак тук е? Не. Умрях. Викам убих. Якото на Paintball, че като падаш от високо не ти взима живот. Аз ще купя нещо от шопа. PB Shop. Тук пише какви неща има. Аз да си купя... И с колко команда ги купуваш? Шестица. Ама първо да убия тук, че някой има... Иска да ме убият! И какво PB 6, примерно? Да, PB 6. Не, PB Shop 6 пишеш. Например, Lock and Trouch, за една употреба. Пак. Да. Охо, не го убих. Един до страйк, какво път това е? Не. Дори имаше нещо, където се разпръскват много топки. Да, PB Shop 11 или 10. Едното стреля по някак си подредени, а другите по-разбъркано. Аз изколвам 11. Шотгън. Ама много бързо свършат топките. Много. Стига бе, от тях ме убиват. Аз ще си купя най-мощното. PB Shop 13. С PB Cash може да видиш колко пари имаш. Това, чакай да покажа на видеото какво прави. Слагате го така си избирате къде, цъкате дясно копче и пуска едно като лъч, като бомба. Малко бавно пара, но после се разпръска много. Трябва да видят. Бързо.
Хайде, падни, бързо, Тук буквално се чувствам като в Call of Duty, брат. И стрелва на всякъде топки, 360. Кого ударя? Да, аз нямам нито един кил. Call of Duty, квадратно Call of Duty. Виж Това е. колкото ми се пада PvP-то в Survival, толкова не ми се пада Paintball. Атака. Бийте го! Не ме бива на пейнтбол и не знам защо. И на мене! Да е бати безсмъртния паяк. Пак от сините топки дали ще умре. Опитах, ама не става. А, ти ли си до мене? Уи! Добре, това тук трябва да ги демнем, да видим къде е дупката за падането и само трябва да чакаме. И да чакаме. И... не ми се чака. О, не, аз стоя в нашата база. Аз съм до тяхната. Даже съм вътре в нея. Де, сега ще ви прати малко топки. Виж къде стрелям най-високо. Там нагоре, там съм аз. Ама не ги виждам тия чорабета. Нека да умрат. Не заслужават да живеят. Да почиват в мир. Сега не заслужават, щом са в сървъра. Нали? Те са добри хора. Повечето. Да! И да тук нека ще ме убие пасик, бе. Уи! Какво стана с този Power Star, бе? Отдавна съм го баннал. Що? Защото много му знам устата. Той не ти ли е съсед? Къде ми е съсед, бе? Помня, че не ще се хвалиш, че ти е съсед, да, ама... Да, бе, да, окей. Това, че в София не значи, че ми е съсед. Гледай, брат, тук в един бат се борим от 3 часа да го оцелиме. Не, то става с един... Аре, после да играм с още един приятел, стой, Иван де. Лудия! Да, бе. Ришкото! Да, бе. На Майнкрафт! Да, бе. Кога? Абе, след малко. Добре, това беше от нас. И ще си имаме още видеота. Сабскрайбвайте, лайквайте. Не хейтвайте, моля. Довиждане.